Много събития тази година ще бъдат съсредоточени върху борбата с изменението на климата, повторното залесяване или опазването на биологичното разнообразие. Блажка Димитрова е основател на първия ресторант с нулев отпадък в България и съосновател на сдружение Zero Waste, което популяризира идеите за природосъобразен живот. Тя сподели, че Zero Waste е философия, която се базира на пет принципа. Първия принцип е откажи се. Звучи малко негативно. Идеята обаче е да се откажем от нещата, от които нямаме нужда. И това всъщност се явява и най-трудния момент на философията, защото живейки във времето, в което живеем, имайки толкова много възможности около нас, се оказва много трудно сами за себе си да си зададем въпроса от какво имам нужда наистина. Втория принцип е намали потреблението на онези неща, от които имаш нужда. На мен любимия ми пример тук е за паста за зъби. Много останала съм с усещането, че масово хората си представят, че вземайки четката за зъби, трябва да сложат количество паста за зъби по цялата дължина на четката. А всъщност ти е нужна една пета от това количество. Третия принцип е преизползвай. На мен това ми е един от любимите принципи, защото всъщност ти дава възможност да оцениш нещата, които имаш около себе си. И ако тръгнеш да ги изхвърляш, отново да се спреш да се замислиш, не мога ли да ги използвам за нещо друго. Или пък да се стремиш да купуваш такива неща, които да използваш отново и отново. Четвъртия принцип, който е най-популярен ми се струва до момента, особено в България и по света също, рециклирай. Няма да влизам в големи детайли за това, но да рециклираш е наше задължение като граждани на България и всеки от нас трябва да го изпълнява. И петият принцип, компостирай. Компостирането е наистина превръщане на този отпадък в прясна, богата на микроорганизми почва, с която ние след това си засаждаме нашите растения, гледаме си билки и подправки. Според екоорганизациите, това са първите стъпки, които може всеки да направи, за да допринесе за устойчивото потребление на ресурси.